Макая. Проект на студио Див Ритъм, официал специално за Макая. От баба Вася, мама Райна и тати Алихан за тяхната принцеса от Холандия. Европа. Нека Европа да чуе, нека Холандия да разбере. Една принцеса изгрява днес. Макая, сърцето ми, за нея живея, за нея скупнея, моята принцеса Макая. Баба Вася казва, сърцето си ще дам за нейното съкровище. Макая, животът е пред теб, а баба Вася ще бъде винаги до теб. За своята Макая живота си ще дам. Живот от лед, а душа от стомана. един живот, една мечта. Нашата малка Макая. Тати Алихан се бори за теб, а мама Райна ще е винаги до теб. Една любов, една мечта, нашата дъщеря. Баба Вася много те обича, за тебе принцесо в сърцето си се врича нейна обич и мечта. Остава внучката една. Една любов, една мечта. ти си смисъла в света. Нека Холандия да чуе за нашата принцеса сега. Макая, първа внучка, една изгряваща звезда. Баба Вася живота си дарява с обич, истинска добра. За теб живее всеки ден Макая, моята мечта. живот от лед,